хора и добре дошли в новия влог. Днес ще ходим до Дисниленд и не забравяйте да се абонирате за канала ми, да харесате видеото и да го пишете в TikTok и Instagram. Така че да, между другото се оправяме всички. Даже ядохме, аз не ядох, стър за ради. И аз трябва да се донагримирам. Хора, какво ви е мнението за днешния ден? Как ще бъде? Супер, само не знам нещо да не ме извее, да повърна тук, не знам. Мен не е страх да не завалиш точно. Да, страх да не повърна. И само да не завали, че Абе, аз още не съм ще повали целия ден, а ние цял ден ще сме там. Направо улицата. Аз още не съм се обувала. Ме бузам. Стата ни е ужасно разсвързана. Ще е супер! И аз спах тук. Супер, да. Вчера едва заспах от хъркането на някои хора. Outfit of the day. И якито. И чантата. Чакай. Аз Тео днес иска да бъде с това яке. Това е моето яке. Да, хората знаят. Ключовата са нейни. Да, всичко моето. Направо. Гъртим. Кръдец. Стига светла загасва да е. Стига светла загасва. Малите ги тези спонсори от там. Малите тези спонсори там ще ми таковат. Не са ми платили пари. Хора, пътуваме към Дисниленд. И това буквално е като мол. Хора, пътуваме към Дисниленд. Само дато не знаем много на къде сме. Ама ще го откриеме, да. О, господи! За първи път виждам плъх. Да, видяхме плъх, хора. Аз вижте Старбъкс. Ето, имам Старбъкс. РУРА. Вижте хора, киселите млека. Колко дълго не изгледа. Не знам колко време. Дисниленд сме! Да, вече от Дисниленд пристигнахме. Там е замък и сега търсим атракциите. Нямам търпение просто. Ще е много яко. Да. Ето така хора, вижте, ето така изглежда, за който не е бил. Да. Колко са щастливи всички. Да. Направо. Направо. Ма защо вижте колко хубаво изглежда на живо, вижте телефона ми как изглежда. Много гадно. Защо така изглежда? Да. Това хора не знам какво е. Всички снимат. Тениски. О, вижте хора, това дете е като тая принцесата. Как се каже? Аладин. Жорди... Не. Ясмин. Да. Ясмин, това е там. Да. Само дето тя не ми ясна на Ясмин. Много е бяла. Леле, какво е русо дете? Хора, ето е така прословутия дворец. Това не беше на влакче. Вау! Вау! Как кринджо. Да. Sorry, not sorry. Мале хора, колко много хора. Мале хора, колко много хора. Еба! Ох, че ще ми там селен трешихме една българка. Да. Която я видяхме в Хора, чакам сега една опашка за... Не знам, Тъпа лодка. Да се надявам, че няма да е тъпа. Обаче, да. Не знам хора колко време ще чакаме. Дано да не е много. Ето хора, опашката. Най-сетне се наредихме да се качим в тази лодка, хора. Думи нямам. Такива опашки за тия неща. И ще се изправя. S'il vous plaît, c'est bien vide. Куца бе! Къде това върши в гласа? Това се едно не е русалка на Тарзан.
Ох, те много смешно танцуват с краката назад. Което изобщо не беше кой знае колко страшно. Но пак беше... Тук целият парк обиколихме, търсим тези големи. Мислех да снимам, но не беше чак толкова бавно, че да си извадя. Търсим едно много скоростно влакче, как беше? Индиана Джонс, което казаха, че е зад замъка. И сега ще го търсим. Хора, сега минаваме този замъка големия. И ето това се вижда. Ето това! Ще качваме едно много страшно влакче. Първото такова. Да, най-накрая. което ви показах, обаче нямаше как да снимам, защото наистина беше много бързо. То беше буквално всичко беше тъмно. И ни превъртя се долу главата и тук буквално ни стиснаха едни прекради, които направо че въздуха ще ми спре. Някой ни изстреляха някъде и после... Знам и някой е така... Чакайте, тихо, искам да пусна. Значи буквално имах чу, че въздуха ще ми спре там. Така ни притиснаха, бяхме се долу главата. А между другото имаше и бебета, което много ме очуди, но те толкова много реваха, че направо ме надуха главата. Да, направо хора беше след някакво... Той няма малко за малко да се разреваем. Да, и сега сме на друго влак, тук рабаба, видиме... Не, сега се качихме на ново влакче, за да може да разгледаме целия парк, да видим на едни други атракции, които сега и гледахме в интерес. Чао! Да, ето. Хора, качихме се на ново влакче, да кажеш Индиана Джонс, също така. Там плискаше вода. Да, плискаше вода. Ох, сетиш, ще се размажа спирата. Плискаше вода. И буквално тук целият ми клим в момента е мокър. Не знам дали ще видите, но да. Да, сега тръгнахме на това влакче, където ви казах. След махай на камерата. Хора, тръгваме си от Дисниленд. И така, хора, включвам се за да завърша видеото, като ще обобщя преди това малко относно Дисниленд. Така, значи беше много хубаво, определено си заслужава, направено много красиво, определено отвътре. Единственото, от което съм разочарована, е, че имаше два реално парка. Единият се води нали Дисниленд, а другия Дисни Студиос. И двете неща се доплащат по-отделно, т.е. цената, която сме платили, не влиза и за двата парка, което нали, малко кофти, защото в самия Дисниленд няма кой знае колко много атракции. Реално атракциите, на които аз се качих, като изключим, нали, сега ще ви кажа по-страшничките, едното влакче
беше такова, което е като стрела нагоре. Като ракета, така ще го опиша. Вие трябва да съм ви го показала. Другото е Индиана Джонс влакчето, което е много известно, между другото. И третото страшно нещо е едно такова, което е... То даже не беше кой знае колко страшно това, но да кажем, едно от страшните е едно такова, което е като самолет. Не знам как да ви го опиша. Другите неща бяха, нали, малко по-детски, на които просто се качихме. Имаше едно влакче, което те развежда из целия парк и определено не ми изглеждаше кой знае колко голям самия парк. Има много ресторанти, много места, където можеш да ядеш. Много магазинчета с сувенири, наистина, като хубаво е, нали, там да разгледаш, но все пак ти отиваш за атракциите, не толкова за сувенири и за ядене. Така че имах чувството реално, че повече са местата за ядене и местата за сувенир, отколкото самите атракции. Но сега това е отделно. Може би, ако искате нещо, което е малко по-страшно и сте, нали, по-така като мен, искате повече по-страшните неща, може би мисля да ви препоръчам Disney Studios, просто защото там, когато го разгледах, нали, там в самия сайт и отстрани как се виждаше, нещата имаше доста повече страшни неща, отколкото в самия Дисниленд. Но пък все пак, ако искате самия Дисниленд да го видите, мисля, че може да си доплатите и за двете. По-скъпо излиза, да, но в крайна сметка обикаляте всичко. Също така, препоръчвам да останете до вечерта. При нас не беше много възможно, честно казано, защото след Дисниленд имахме други планове. Предлагам да останете до вечерта, защото в повечето случаи има светлинно шоу, даже мисля, че винаги има светлинно шоу. И наистина си заслужава да го видите. Ние не оцелихме много слънчево време, но беше топло, определено беше топло. Подаваше се и слънце малко към следобед, но в началото беше малко мрачно, даже не то мисля, че седи на камерата. Но не мисля, че това някой трябва да го притеснява. В крайна сметка Дисниленд и през зимата ходят, така че пак си става. Относно цените, определено не си беше евтино. На нас мисля, че ни излезе за мен и за мама. Мисля, че беше общо към 450 лева, ако не се лъжа. Но в крайна сметка ние посетихме Дисниленд пролетта, което мисля, че точно тогава е най-скъпо. Не съм много сигурна. Така че ако, нали, не ви устройва цената, може рано да през зимата или през есента да отидете. Може би ще е по-евтино, лично според мен. И също така през седмицата, ако отидете, ще ви е наистина по-евтино, отколкото на нас. Ние отидохме в неделя. И то може би оттам си идва. Другото, което е, мисля, че няма как да си купите билети от касата. Мисля, че това важеше за преди. Вече не мисля, че е възможно. Тъй, че билетите се купуват онлайн, за който не знаем. Другото, което е, както бях споменала за времето, ние отидохме в не толкова добро време. Беше си топло определено. Въпросът е, че не беше слънчево, но в крайна сметка нямаше толкова много хора, което беше хубаво. Не се редяхме кой знае колко много на опашки. Имало е наистина много по-дълги опашки в Дисниленд. Това, което ние видяхме като опашки, не беше кой знае какво. Реално, те си минаваха бързо, 15-20 минути макс, нали, на някаква опашка. Но това наистина е доста малко сравнение с Дисниленд. Другото, което мога да ви кажа, че ако първо си купувате билет и за Дисниленд, и за Disney Studios, реално ви препоръчвам да отседнете в хотела на Дисниленд, просто за да имате няколко дни да разгледате. То мисля, че дните са между 2 и 4. Не съм много сигурна. Но наистина така ще ви е по-лесно, защото ще можете примерно първия ден да се разходите просто, да разгледате кое къде какво има. На втория ден примерно да обиколите Дисниленд, там да се качите на каквото може. На третия ден да се качите на всичко в Disney Studios. И така, четвъртия ден примерно да разглеждате повечето магазини. Защото наистина така ще може да видите и светлинното шоу, и всичките тези неща. И тук идва въпроса дали бих повторила. Да, определено бих отишла отново в Дисниленд. Естествено малко по-нататък във времето, за да мога, нали, малко да го позабравя. И, нали, да ми е интересно, естествено. Но може би този път бих отишла
в Disney Studios, защото все пак там не съм била. Била съм в Дисниленд, но не в Disney Studios. Другото, което ще дам като съвет, то е малко по-така повърхностен, но няма значение. Ако искате да имате от тези ушички на Мики Маус, ето такива ушички, директно ще ви покажа снимка. Най-добре си ги намерете от някъде другаде, от Shein, от Temu, от някой китайски магазин, от някой мол. От някъде си купете по-изгодно, просто защото в Дисниленд тези ушички струваха 50 лева, а 50 лева за тези ушички, които сигурно ще носите само там, и единствено там, и то даже сигурно само на снимките, просто не си заслужават. Така че по-добре си купете от някое друго място такива ушички, защото няма смисъл. Да, препоръчвам на всеки, който си мечтае да отиде в Дисниленд, наистина да го направи, защото си заслужава. Реално пари се изкарват. Преживяванията са много важни, защото ще се помнят много дълго време. И лично за мен си заслужава, макар и да са малко атракциите. В крайна сметка това е Дисниленд. Това е едно от най-посещаваните места в света. И е интересно, определено. Дори да ги нямаше атракциите, а да беше само разходката, пак е интересно. Така че, да, препоръчвам. И ако може да си намерите малко по-евтини билети, отколкото ние успяхме, най-добре. Защото сега 400 лева за 10 атракции и парк много са, въпреки че си заслужава. Но в крайна сметка са си много тези пари, няма какво да си говорим. Така че, да. Така че с това приключвам видеото. Може да се абонирате за канала ми, да харесате видеото, да ме последвате в TikTok и Instagram, които са долу в описанието, а ги има и в началото на видеото. Така че, да, очаквайте още интересни влогове и още много видеа от мен. Чао и до скоро!